Eto, Google Bands tu. Желирано, като мечета, като желирани мечета, бомбър. Ето. Ето бебенца кладници. Ето така. Ето. Юде. Ето тук. Около това дърво ще е голямо чудо. Сега ще разривам. Не. Ето. Добър ден. Взимаме ли ги? Ето. Дръжките са кафяви. Обаче, това е мармалат. Нищо не взимаме. Преди няколко дена са били за взимане. Добре. Добре. Това ще го взема. Ще го взема. Ето ги. Добър ден. Това не знам какво е. Дребно е, изфърлило е. Тук естествено тия деревец са довиждане. Обаче ето колко желчетата се случват тези бомбонки. Сега, това не знам в какво ще се превърне. Евентуално ще видим дали ще порасне след няколко дена. Прикриваме ги. Сега за първ път го виждам, предполагам, че това е сярна гъба. Обаче вече е на тебешир. Ето сега ще... Опа! Ето ще. Гъбата е на тебешир. Ето ще. Да. Така си мисля. Върха. Явно коментара слузиста и миришеща на зима.